но и занапред ще става още все по-трудно да различим действителен журналистически материал от компютърно генериран с помощта на изкуствен интелект. И това е страшно, защото и без друго доверието в определени институции, в обществата ни, културните войни, в които са обсебили целия свят, истинските войни, които, за съжаление, разделят хората, тази добавка допълнително само може да запали една перфектна буря от неспособни да се справят с бъдещето си общества. Защото да не знаеш какво е истина, проблема с изкуствения интелект е, че поне за момента той не знае какво е истина. Това е една изчислителна технология, която работи с вероятности в общия случай. В основата й, в базиса й, на практика тя работи с вероятности. И какво е истина? Изкуственият интелект не се интересува. Ако хората не се интересуваме, ще стане страшно.